А то там ще го стреляш ли? Стреляй го. Няма с пистолет, съм, моля да се убий го. Е, този пред ми така. Този е червен, да. Е, този също. Е, то в ляво. Ще го стреляш ли също? Така, добре ли? Е, то ще го убиеш. Е, то. Този добре ли? Благодаря ти, тата. Hey guys and welcome. As you saw in the name of the video, my replica broke. Also, my leg got injured, so yeah, that wasn't my day. Anyway, in today's video we are playing Conquer the Hill. Enjoy the video and don't forget to call your hits, respect your teammates and your enemies on the battlefield. Браво. Ковър. Круме! Хай! Той е минус. Верен! Снайперис, бягай! Снайперис зад тебе, Хруме! Внимай, бягай! Не мога! Снайперис ти има! Бърточка! Кова ли? Е, тука падна за стаята. Ако ни е гръмнало, ще ни е гръмнало. Крум. Нямам да направя.
Убит! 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 Okay, I'm back in the game. We have team for enemies in our building near the HQ. After clearing the building, this happened. Стефан до жълти, Стефан до жълти, мазето е подсигурено. Повтаря, мазето е подсигурено. Край. Няма. Откачи се от слинга ли? Да. Ти кажеш ли за спецпозор? Се видиш това, дето го убих нагоре бил единствени. Това не е лично бил зал. Знам, че така ти възмам вата, но това е вътре. Това е вътре начин. Не знам, че върши. Аз оставих дамо човек там на класа, не знам да ли упаш. Да, да видим. Пойдем вече. Няма ли стаите? Няма ли стаите? Шо-шо! Шо-шо! Okay, this is my girlfriend. She wanted to be in this clip. So there she is. I hope you guys understand me. You can't just say no. The consequence will be really bad for me. Ah, добре. Браво. Отсрещи има един червен. Къде отсрещаш? Вътре сградата. Едва ли? Не ми аре да е. Аз натам тръгвам. Газ, газ, газ. Другия бе брат, жълтия бе братле! Не се изправи, не се изправи. Нека стои там, нека стои там. Къде ми е граната? Пред мене. Натиска, натиска към нас, ще заобиколи в кралко при мен. Не се изправи. Ми напред, къде му? Не се изправи. Прибери се, прибери се, прибери се, Сашо. Изпусна го, зад, зад това е. А то там, ще го стреляш ли? Стреляй го. Няма с пистолет, съм моля да се убий го. Е, този пред ми така. Този е червен, да. Е, този също. Е, това вляво. Ще го застреляш ли също? Така, добре ли? Е, това ще го убиеш. Е, това. Този добре ли? Благодаря ти, татко Шатов. Чест и гордост сте. Ударен! Ударен, ударен! Ударен! Ръка мазам! Ръка макам, ударен и дига. Не мога, не мога сега. Дай! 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 Дай